Близо 70 деца от детските полицейски управления в областта се включиха в тази годишния традиционен лагер на доброволците. По време на едноседмичния престой те проведоха различни ежедневни занимания на теми, свързани с гората и излети до различни красиви местности с опитни водачи. В продължение на 7 дни те бяха обучавани на полицейска самозащита, а проведохме два планински прехода. Аз бях водач, в които запознах с маркировка, начин на ориентиране, опасности, трудности в планината. Преходът, който проведохме от Юндова до Старина, отне около 7-8 часа. Първоначално те се страхуваха как ще издържат, бяха щастливи. Преодоляха, маршрутът е не много тежък, в сянка, а там след тежкия преход играха футбол, занимаваха се с различни игри. Просто точно това имат нужда децата. Изключително приятен преход, с много приятна температура на база червения код за цялата страна. Децата бяха много доволни и щастливи, имаше там спортни игри, имаше беседи, проведени от служители от Главна дирекция Национална полиция, нашите специални гости, които са национални координатор по програмата, инспектор Ваня Славчева и инспектор Велизар Димитров от сектор Криминална полиция при ГДНП. Доброволците бяха запознати с рисковете на улицата и в училище и как да се предпазят от тях. Всички партньори имаме една цел – грижата за децата. Нашите деца да растат в една по-сигурна и безопасна среда. На база на получените знания и умения по програмата да могат да опазят своя живот и този на своите приятели. С учениците активно работиха експерти от Национален парк Рила, които представиха различни видове растения и животни, които растат и обитават района на парка и горското стопанство, както и техните особености и значение. Децата показаха дисциплина, децата показаха ред, децата показаха спазване на правилата, децата показаха много неща, които хората, служителите на МВР Пазарджик са им казали, различни от учебния материал в училище. Изключително съм щастлива и как да ви кажа, невероятно заредена с положителна емоция от това, което тези хора, работещи в системата на МВР, правят за децата на Пазарджишка област. Лагерът приключи с тържествена вечер, на която бяха връчени награди и грамоти на всички участници. Програмата Детско полицейско управление се изпълнява от 2016 година, като обучението по нея е двугодишно.